Виж, виж. Айде снимка. Марти. Alright, ich habe eine Frage an euch alle da drinnen. Geht's euch gut alle? На това... Кой е черният? Сме в България вече. Да. И Марти иска да покаже Една хубава сръбския хляб колко е малък. Не беше сръбски, бе, ние в Сърбия не пазарихме. Представете си. Унгарски в Унгария. Унгарски. Това е унгарски хляб, купен от Унгария, и Марти ще си прави сандвич. Матия така е надолу. Я така надолу, така. по-голяма е от главата му. Добре. Гледаме матча Франция-Швейцария. Марти, слагай, бабо. 5-0. Вай. Вкарат още един гол. Точно ги правя. Така. Ето това е хляба. Ето хляба, какъв е. Огромен. Мартинче. Сега ще пишеш XXL. Да. Чакай, че падна. Не трябва с кетчуп иначе. Хубаво, сложи майонеза и кеп. После ще му сложа. После. Да личи. XXL. Така. Точно така. Огромни филии. Филии гиганти. Дай. Така. Ти представям, бе, аз ти заел на баба. Той свършва кетчупа. Има. Сега ще изкараме другия. Дай, има. И това какво е сега? XXL, бе. Да. Секс канала.
Не, искаш ли майонеза ще сложиш? Не. Най-голямата номерация. А, най-големия Ама номер. Има и 3 пъти XL. Ето. Искам да гледаш тук. Защото ще отиде върху дрехи. Аз първо съм. Сега пием сръбска ракия. Дай, тук нищо нямаш, бабо. За- После пак ще сложиш, чакай да обърна им това. Мина вече, нали го снима? Не, за тебе да имаш. Дядо, това ще го отрежеш, което го казва. Кое бе? Нали снима? Хих хел. Да. Искаш ли Ти го нарисува, пък как да го отрежа? Не бе, гласът ти това е. Ако тая филия Мартия изеде, утре цял ден няма да иде нищо. Той нали изяде на обяд така филия? Бе? Голяма изяде ли? Такава голяма ли? Да. А, намазана. Да. Мали... Утре няма да си гладен до Бургас. В момента се намираме след София, нали? Да. До Свиленград. Не. Свиленград е преди На, София. на 20 км от София съм. За Бургас.